Здравейте, приятели! Така, връщам се да се видим. Здравейте! Чувам към плажа Алепо, строежа на Алепо. Ай, да видим какво се строи всъщност. Защото Ненчо Ненчев каза, че се строяло подпорно съоръжение. Сега ще ви покажа дали Ненчо Ненчев от РДНСК Бургас излага, че на прекрасния плаж Алепо, дивите дюни на плажа Алепо, се строи всъщност хотел. Ай, да отидем да видим. От тук виждам, че хората даже са си опънали чадърчета и какво е това? Чадърчета, шезлонгчета ли? Какво е това нещо? Или ми се вижда само? Сега ще видим. Ето, наближаваме сградата, само ми се страхувам да не ми падне батерията, защото съм на 15%. Но, затова вървя бързо, за да мога да ви покажа. Така, говорим се сега за историята на този случай. В началото на 2019 година снимаха от BTV за първи път тук. След което аз дойдох на 3 март да ви покажа ситуацията и дали всъщност това е някакво мероприятие с цел укрепване на гриба, на брега. Всъщност показах, че се строи хотел и даже по време, когато беше строежа спрян от Ненчо Ненчев. Само че на 3 март, дори в неработен ден, те си строяха. Строяха си. И сега наближаваме така прекрасното съоръжение за укрепване на брега. Ето, това е съвременно укрепване на брега в разрез с всички разпоредби на закона за устройство на територията. Извинявам се, че малко се задъхвам, тъй като вървя бързо. Казах ви, че ви ме е страх да не ми падне батерията. Сега ще видим дали се строи всъщност укрепително съоръжение или всъщност това е едно прекрасно хотелче. Даже виждам, че хората са погрижени, направили си кафенци или какво е това нещо. Право за кои неща в природен парк се случват такива неща. Даже спасител има, колкото виждам. Сега наближавам съоръжението за укрепване на брега. Така наречено съоръжение за укрепване на брега. Това ли е? Ето, това е съоръжение за укрепване на брега. Да знаете, ако не сте виждали друг път съоръжение за укрепване на брега, ето, имате уникалната възможност да видите как се укрепва дивите дюни. Всъщност, те са изкопани. Изкопани са дивите дюни, за в тях се строи сграда. Стоманобетонна сграда. Изцяло стоманобетонна сграда. Виждам, че днеска явно почиват, тъй като вчера по BTV показаха, че и шало да има проверка. Много ми е интересно какво ще установи тази проверка, след като вече един път инициирахме подобна проверка. И резултатите от подобната проверка бяха, меко казано, незадоволителни, тъй като установиха, че нямало нарушение. Ето, сега ще видим дали има или няма нарушение. Даже си има чадърчета. Браво, хората са погрижили още преди да си отворят хотелчето, да могат да си завъртят тия тела. Това е едно прекрасно съоръжение. Виждате как е изкопано. Копаемо е. С багер, изкачвам си. Оп. Така. И снимам. Така, явно е заградено изцяло. Но аз ще ви покажа от тук. Еми, предния път успях да вляза. Днес явно или не работят, или просто днеска са преустановили работата си вече за деня.
Ето това, според Ненчо Ненчев, е укрепващо мероприятие. Виждате колко е по-прекрасно, укрепващо мероприятие. Прекрасно става и за живеене, даже и за туризъм. Ще каже някой, че с такава цел е правено. Малко иронично, но нещата хищ не са красиви за нашата природа. Надявам се да не ми падне батерията, да мога да отида долу да питам господин спасителя, кой го е наел. Да кой се да спасява, т.е. това плашля. Даже има зелено знаме, вижте. Зелено знаме. Еми това, хората се грижат, преди да си отворят туристическия обект, да създадат някакъв вид клиентела. Сега показвам прекрасно, искам да се види. Жалко, че не ги фанах в момент на работа. Но пак ще дойда. И ще дойда в момент, когато се работи. Сега ще попитам спасителя, дано да не ми падне батерията. Имам сигурно много малко проценти, бях на 15 в началото. Сега ще се стана тука. Виждате, даже вече са си направили заведение. Да, сигурно това ще е някаква дискотека. Новата дискотека. Новия дневен бар сигурно ще е. На плажа Алепо. Ето. Така. Жалко, жалко. Наистина жалко, че не успях да ги фана в работно време. Въпреки че явно вчера след репортажа на BTV те са преустановили работата си, но аз ще идвам. Лятото е те първа започва. Това е един от любимите ми плажове. Така че аз ще идвам. Видим сега. Да, сега ще питам господа спасителя. Beach Duny Юг. Каквото и да означава това. Ето, ресторанченци. Няма нищо лошо, но да го няма това хотелче първо. Ресторанчетата, аз нямам нищо против тях. Здрави! Това към томата ли? Те са шезлонги. Към свети тома. А тук работят ли през деня? Няма да те фащам, спокойно. Няма да те снимам, спокойно. Кажи, тук през деня работят ли? Кога да работи? Да строят? Да строят, те сигурно са дига нещо. Не, гледам, че днеска не са на работа. Защото вчера пак идвахме, пък даха на работа. Дигат нагоре. Въобще не ме интересува. Иначе това е викаш към свети томата, не е към тия, към новия строиш. Прощи си, чакай. Викаш 8 етажа ще изпочи стига, така? Чакай, ще го спра направо, да може да си говорим спокойно. Аз ще обясня направо, тук сме. Сме неправителствена организация,